Ще разказвам за принципа на отделните елементи, как работят в синхрон по снимките, които съм пратил. Сега визуално съм свалил капака на бравата, за да ти покажа основните неща, които са важни. Ето този елемент е така наречената кобилица, която има една човка, която човка зацепва при набран верен код точно тук, в този процеп на палеца, и тогава бравата се отваря. Ето това е действието на езика, който се предвижва в ляво или в дясно. Липсва в момента врътката, затова отключването не може да се види. Но сега искам да покажа какво представлява кобилицата. Важен е ето този отвор тук и този сегмент от трите диска, които се въртат в посоките, които до сега го въртяхме. Когато набереме верния код, трите диска се събират на едно место и то точно на това место, където ще захапе кобилицата, в този трапецовиден отвор на трите диска. Ето така зацепва кобилицата. Така зацепва кобилицата. Иначе сега ще махна този елемент, за да се види по-лесно какво представляват зъбните колела. Зъбните колела, те са три, вертикално сложени един на друг, и важното е да се знае какъв е модела на бравата, за да определиме къде е точно ония сегмент, който ни интересува за отварянето на бравата. Това е брава Лагард, която за разлика от останалите модели има точно този сегмент изрязан в колелото, което се върти.